Здравейте, аз съм Шарлок, с мен е Балмпай, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и в този епизод ще играме едно състезание, което е едно изключително дълго състезание. Виждате колко много хора има около просто. Как така се случи? Един левна заради този, който джойнва последния. 353 ранг, вау. Изглежда ми поне реален ранг. Понеже не е някакъв такъв обикновен. Сега ще имаме според това колко игри има. И само се надявам скоро да джойне, за да може другите. Добре, пускай. Какъв клас са колите? Спортни, дълго е 6 мили и нещо. Само ти кажа, пише, по-скоро не пише, ама пише, че се лети, така че вземи ядера по-добре. Включил ли си ги къстамите? Да, бе. Така, директно на него. Сега ми срещу кой си справим. Я гледай. Малко. Този сигурно дето е и някой си ранг. Това е малко, бе. Защото ако играл нещо от дет мачове такива. Да, ама... рейсове, това нали знаеш, че са отделни. Не, и тук рейсовете зачитат май. Да, бе. Не знам. Мисля, че всички състезания. Омага. Точно до това ли, бе? Саксия, огромна. Тя е колкото колата. Виж, много готино зенторно, човек. Видя ли го? Да, ма знам, сега ще се удариш, защото няма да мога да вземеш завоя. То дори ти да не се ударите направо. Стига да, даже ми обърнаха. Добре да спри да ревеш, обръщай се по-бързо. Да, то вече аз за DNF се боря. Бори се поне. Гледай да стигнеш максимално напред. Сега какво да направя? Късмет. На всеки може, че се случи. Ама това вече не на всеки. Добре, само ми е интересно какви ще бъдат рампите. Дали ще бъдат някакви огромни или... Изобщо има ли рампи? Би трябвало да има поне на картина. Значи трябва да има. Тъй, че мога да се върнем и на първа позиция. Това нищо не ни пречи. Тук после ще се връщаме. Ома гът, ти как я взе така с калъч, бе? Сега ще стигна. Горе-долу перфектно приземяване, само дето не беше точно напред. Аз я взех нормално, обаче... Чай сега, гледай сега как взимаш тая. По средата. Те са различни рампи, не ги взимай по средата никога повече. С сапорт от стълба. И добре, давай. Човек, на пета позиция. Не ги взимай по средата. Добре, обаче сега рампата, ако е там... Чакай, бе, минава от другата страна. Те са се усетили хората. Тук сега намали. Намали, че едва му се завива с тази кола. Много бърза. Рампа. Внимавай колко бързо я правиш, че... Добре, давай. Маля, гледай да не клопнеш това долу. Добре, четвърта позиция, аз ти казах. Той се обърна, мини от някъде, само гледай да не те удари. Добре, трета позиция. Този пред нас е втория, онзи там е първия, така че имаме реални шансове. В момента какво правиш? Карам си какво да правя. Защо не го взе в другото? Караш си. Защото можеше да го взема така настрани и да изхвърча на някой. Така ти направиха преса. Внимай, сега не го взиме по средата. Няма хитро. What the fuck? Този какво направи? Телепорт. Добре, а сега на къде? Напред не виждаш и чекпоинта. Давам се завъртях. Внимавай, че тия не се чупат. Добре. О, господи. Втора позиция. Добре. От последен на втора. Така само да колко финиширам. чекпоинта, я виж. Още доста. Внимавай, бе, къде... Ето заради това, гледай сега какво става. Ако си беше влезнал без проблеми бавно, нямаше сега да се заклещиш тука. Трябваше да се разпълнеш, плюс това е почупена цялата. Пак на 6. Пета. На пета е сета. Я виж сега колко, докато сме направа. Още толкова. 27 още. Внимавай, намали. Той е откъде идва? Омага. Явно ми спарчал. Да, той като те е брал, че... Защо го взимаш така, сега ми обясни?
Толкова ли не мога да прецениш? Играш толкова време, после ми казваш да не ти се карам или хората хейтват за това. Ами обяснете. Сега си съм виновен, ама би трябвало поне една рампа да можеш да оцелиш. ОМГ, той пак как се взриви. Добре, четвърта позиция. Той е единият там, къде отиде, бе? В щандовете, събра всички щандове на страни от плажа. Да, ма пак е пред нас. Добре, надявам се да не му стигне засилката, понеже като гледам... Да, не му стигна засилката. Чекпоинтът е важен. Взех. Втора позиция, бе, какво? Да, знаеш защо не мога да оцеля? Защото гумата е на криво човек. Аз сега забележих като карам, аз просто преди си карах напред. Добре, все пак втора позиция. Първа вече направо да отпишеме, като гледам това къде е. Не, все пак има време да се фелне, нали? Човек, аз и на втора съм доволен. Като имаш предвид, че бяхме на 6-та. И то не един път, а два пъти бяхме на 5 и на 6. Те че я виж колко чекпоинта? Добре, още 15 само. 15. Ама лошото е, че има един близо до нас отзад. А не, всъщност не е близо. Един се самоуби, кой е това обаче? Това е първия май. Да, той е първия се самоубил. Той явно тук се е закачил нещо и се... Добре, това пред нас е първия, нали? Да. Добре, имаме тук. Той телепортира ли се? Какво прави? Мале, падаш на криво. Фак. Ама това е много тъпо за този Cinematic View. То така човек хиче мога да прецени. ОМГ, гледай само да не се удариш в това нещо. ОМГ. Удари се леко, ама... Хубаво е, че не бяхме с висока скорост, иначе нали знаеш колко иде леко, като е с висока скорост направо ще ни отнесе. Ето сега се връщаме по нея рампи, да, точно ние минахме през тази рампа, май. Я виж колко чекпоинта би трябвало още 5-6 някъде. 3, добре. Еми би трябвало да нямам повече рампи, поне според мен. Или поне само за финиша да има. Финиша може. Моля ти се, удари се някъде. Не, няма как да се удари. Финиш е просто... О, има рампа. Има шанс. Не, няма шанс. ОМГ! Какво стана такова някакво бъгнато? Какво? What the fuck? Какво? ОМГ, как не се чекпоинта, бе? Не знам. Стига, бе. Как е възможно? Хвани тази по средата рампа. И давай джойстика на Макс нагоре. А преди защо не стана? Откъде я знам преди... Аз направих салто. ОМГ. Добре, спокойно. Няма шанс просто да таковаме и сега джойстика му падне батерията и така изведнъж как си има, нали, не знам колко. Добре. Втора позиция, мисля, че е доста добре при това, че направихме някои брутални фейлове. При това, че се бутна в рампата, където ти казах там настрани. Това там, нали ти казах защо? Защото добре, все пак... беше счупен. Добре, той като гледам как кара. Не, че е зле, де. Да, вире този на трета. Да, той е 353 ранг. Еми явно да, той не е играл състезания, що ме е на това място просто. Преди с другите хора, като играхме, които бяха 300 и този си ранг, те играха по-скоро през цялото време, почти бяха на първа позиция. Добре, той... И този тук се опитва. Получава му се и се забине. А, не получи му се, бе, добре. Защо им чуш, че се движи като с хак? И колата му е такъв някакъв нереален свят. Не знам. Ще има ли време за ушеност? Не знам. Ако искаш дай само това, понеже мисля, че ще се забавим доста с още едно. Не знам. Добре, обаче ако искаш да видим колко пари имаме, защото Да, колко пари и да видим какви коли са добавили тук, че... Мисля, че... Ние сега по принцип за какво събираме тук пари? За нищо. Освен да си дотунинговаме зенторното. Сега ли или... Не, когато съберем повече пари. Еми то да, зенторното се нуждава от тунинг спешно.
Давай. Не, аз предлагам да си купим динка. Не, тая кола хичи ми хареса. Дай по-добре за тази най-новата да купиме. Колко пари е тя, бе, човек? Колко? 2 милиона? Колко? Еми, 2 Колко? милиона. Дано до като излезе GTA 6 да събереме пари за тая. Те е много скъпи, бе, как можеш 2 милиона кола? Това не е човешко просто. Един обикновен играч, без никой да му помага с модове някакви, както е на мене на компютъра, това просто е impossible. Добре, да видим обаче колко пари, защото не сме гледали от доста време колко имаме. Би трябвало някъде около 600 хиляди да сме събрали. Не, според мен са по-малко. Толкова според мен. Според мен са по-малко, някъде около 400-500. Аз казах 500-600. Според мен с 400 и нещо. 500. Не са точно. Ма без 4000, това пари ли са 4000? Взимаш една кола от пътя и продаваш. Я виж какви коли са добавили. Maze Депозит. Точно за 2000 даже. Даже за по-малко. 1300 и Добре, сега няколко. какво проверя? Я виж какви коли са добавили само. На кое да дам, на Legend? Да, на Legendary. То би трябвало Osiris да е по-ефтин Вау, тук. какво е това, бе, човек? Това е една висока такава. Аз не съм си я купил, не знам, не ме кефи. А това ли е новата? Оу. Даже 2 милиона и 200, човек. Да, това е те 20-ката, това до не е Osiris. Вижте са почти еднакви. Аз много трудно ги различавам. Единствено във фаровете и във вратите. На Osiris се вдигат вратите така на страни, а другата обикновено просто. А за Ентоното вече ядера, те станаха мизерни коли вече. В сравнение с тия двете, дето ги добавиха е така. А виж динката, много скъпа, няма що. Ако искаш, може да си изгледаме туризм. О, не. По-добре да купим нещо по-скъпо и по-хубаво. Out of stock, как да фак е възможно? Не знам, тази кола вече е антика, значи. Който е купил. Другите няма как да се здобият с нея. Това ми прилича на Ферари, човек. Пегасито прилича много на Lamborghini, обаче не ме кефи. Много е бавна. А самолета, ето го, това е най-ефтиният самолет, първия. Това не е най-ефтиния. Как че това е най-ефтиния? Не, това е най-скъпия, бе, бавам се. Той е с злато такъв, 10 милиона. Кой ще даде 10 милиона за самолет, бе? Аз такива летящи не се качвам. Ще дам аз. Аз такива летящи неща не се качвам, защото винаги ще умра. Човек, имаме ли иначе някакъв самолет? Nope. Няма да я взема си. По-добре хеликоптер да мога и аз да го карам. Не, по-добре самолет да си правим стънтове, ето с този. Я виж, Ларс, така. Дай надолу. Това е... Не, това ново ли или не е ново? Кое? Това Не. първото. Това? Поне друг път сме го виждали. Я виж най-отдолу. Не, това не ги гледа изобщо. Не, бе, тук какво? Тук няма колела, има обикновени. 6 вида колела и това са им, нямат никакъв избор тия. Тук, дай надолу. Ние, ето този буклук купихме, нали? Ужас. Вместо това Аз дай даже надолу. не съм го и карал. Дай надолу. Това е буклук. Добре, каква разликата между тази... Че едната е бронирана. Да, ама той е един... Да, бе, същите са, просто едната е с 200 хиляди отгоре. Каква е тази динка, бе, човек? Динка с клепенки, другата е без. Ето тази ще си. Не сега. Знаеш коя кола? Дай надолу. Има една траванчица, дай надолу. Дай. Още. Дай. Дай. Геобънгито е 20 хиляди. То не си заслужава, то не е никак бързо. Стой. Ти няма да го Тази тарабанка. тарабанка. Примото. Това ли, бе? Да. С това човек как се дрифтва направо, знаеш колко е готино. Какво? Лимузината 30 хиляди. Бах ти мизерната лимузина. Между другото добавили са новото АТВ, аз забравих да ти кажа, ново АТВ. И нов мотор има. Това ли? Не, дай нагоре. Този. Не бе, дай нагоре, не са тия. Стой. Този. Това, не. Този. Не бе, дай нагоре, то си пише. Този. Не, тук явно го няма. Или, не, по-скоро, не знам. Нямам идея, но тук май го няма. Имаше някакъв пистов нов.
То се изписва, нали, откъде. И да, хора, това беше всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесате го, оставете ми коментар и се молите за нашия канал, за да не следите всеки ден Боричак, ще се видим в следващия клип. Чао!